Друга хипотеза, която на практика е и много реална. Вашият приятел или пък роднина почива. Остават неговите наследници по закон, който, например, най-общия случай това са съпруг и деца. Именно те влизат и в правата си и стават собственици на процесният имот. Много често в практиката имаме хипотези поради една или друга причина имота трябва да бъде записан на името на непълнолетно дете. Тук бих посъветвала много внимателно се преценяват ползите и рисковете от такава една сделка, защото първо този имот, всички сделки са разпореждане с този имот, т.е. продажбата може да се случи единствено и само с разрешението на съда. Не на последно място, трябва да се обоснове нуждата от тази продажба и също така за какво ще отидат средствата от тази продажба. Т.е. те трябва да бъдат изцяло в интерес на дете.